Yeah, well, good morning, everyone. It's a pleasure to be here again with you. Добро утро на всички. Отново е голяма радост и удоволствие да бъда тук сред вас. And to open God's word with you. И да можем заедно да отворим Божието Слово. Especially as we look forward to the new year. И особено сега, когато сме в едно очакване на новата година. Which is always a year that is full of possibilities. Която винаги е година пълна с възможности. As Jaro just said, I'm from Australia. Както Жоро ви каза, аз съм от Австралия. And on the first day of the year, many people make these New Year's resolutions. И в първия ден на годината в Австралия много хора се правят ини обещания за следващата година. Думата е резолюции. And these promises to ourselves, they normally concern health. И обикновено се правят ини обещания за какво ще правят с тях самите и обикновено са свързани с здравето. Go running 3 times every week for the next year. Обещавам се следващата година да тичам 3 пъти в седмицата. I'm going to ride my bike to work, not drive. Или вече ще ходя на работа с колело, не с кола. From now on I'm going to have fruit for breakfast and salad for lunch. И от сега нататък ще закусвам плодове и на обяд салата. No more баница and pizza. Повече баници и пици няма да се ядат. First of January every year we make these kinds of promises to ourselves. И 1 януари всяка година обикновено правим такива грандиозни обещания. Which is interesting because when the first of each year comes around we make the same promises. Което е интересно, защото на всеки първи, на всяка нова година ние правим същите обещания. Which tells us that we didn't do very well in keeping the promise. Което ни казва, че ние не сме се справили добре миналата година с това да обещанията, които сме си направили, да ги спазваме. We started running. Започнаваме да тичаме. But after 4 days it was just a bit too hard. И след 4 дена вече много трудно става това тичане. We started riding our bike to work, but it was just a bit too cold in January. Почваме да караме колелото до работа, обаче януари месец студено е. And we did start eating healthy, but by February, you know, those баницата and pizza. И почнахме да ядем здравословно, обаче до февруари месец, защото баницата и пицата не се заместват. And the cycle goes around and around and around. И влизаме в един цикъл. You make the promises only to get to the end of the year to find out that we failed, to make new promises only to get to the end of the next year to find out we failed and so on. И цикъл е такъв. Правим обещания, стигаме до края на годината и виждаме, че не сме ги изпълнили. Новата година правим обещания, стигаме до новата година, до края на новата година и пак виждаме, че не сме ги изпълнили. And so there's a question that we need to ask is will we finish how we started? И въпросът, който трябва да се зададем е ще завършим ли така, както започнахме? This is a good question for these promises that we make to ourselves in the new year. И това е един хубав въпрос да се зададеме, особено когато си даваме тези обещания за новата година. But we're also going to see that this is a very important question when it comes to the idea of Christianity, what it means to be with God. Но също този въпрос е много важен по отношение на християнството. Какво означава да си с Бога? What does it mean to finish with God in the way that you started? Какво означава да завършиш с Бог по същия начин, по който си започнал? We're going to see this in our passage today in Galatians chapter 3. В Галатяни глава 3 ще видим тези неща в нашия пасаж. We're going to read from verse 1 to 14. Ще прочетем от стих 1 до 14. And we're going to see that Paul wants us to finish how we started. И ще видим как Павел казва, че трябва да завършим така, както сме започнали. So if you have your Bibles, open up to Galatians chapter 3 and Jorah will read verses 1 to 14 for us. И ако имате Библия, моля отворете на послание към Галатяните, нека се изправим в уважение към Божието Слово. Ще прочетем от стих 1 до 14. И само секунда, трябва да пуснем един PowerPoint. Галатяни 3 глава от 1 до 14 стих. О неразумни галатяни,
Кой ви омая вас, при чието очи Исус Христос е бил ясно обрисуван като разпънат? Само това желая да науча от вас чрез дела, изискани от закона ли получихте духа или чрез вяра в евангелското послание. Толкова ли сте неразумни, че като започнахте в духа, сега се усъвършенствате в плътта? Напразно ли толкова страдахте, ако наистина е напразно? Тогава този, който ви дава духа и върши велики дела между вас, чрез дела изисквани от закона ли върши това или чрез вяра в посланието? Както Авраам, който повярва в Бога и му се вмени за правда. Тогава знаете, че тези, които живеят с вяра, те са Авраамови чада. И писанието, като предвиждаше, че Бог чрез вяра ще оправдае езичниците, изяви предварително благовестието на Авраам с думите: в теб ще се благословят всички народи. Така че тези, които имат вяра, се благославят заедно с вярващия Авраам. Защото всички, които се облягат на дела, изисквани от закона, са под клетва. Понеже е писано: проклет всеки, който не постоянства да изпълнява всичко писано в книгата на закона. А че никой не се оправдава пред Бога чрез закона, е явно от това, че праведният чрез вяра ще живее. А законът не действа чрез вяра, но казва: който върши това, което заповядва законът, ще живее чрез него. Христос ни изкупи от проклятието на закона, като стана проклет за нас, защото е писано: проклет всеки, който виси на дърво. Така че благовестието, дадено на Авраам, да дойде чрез Христос Исус върху езичниците, за да приемем обещания дух чрез вяра. Може да седнете. Нека се помолим преди да продължим. Скъпи Небесни Татко, благодарим Ти, че си показал лицето си към нас. Видя грехът ни и изпрати Исус в този свят. За да ни благослови, за да ни благословиш с нашия Изкупител. Да ни дадеш изходен път от тъмнината към светлината. И днес искаме да живеем в този живот и да се наслаждаваме в него. И се молим сега, навлизайки в Твоето Слово, чрез Святия Си Дух, да ни окуражиш по този начин. В името на Исус. Амин. Well, as Joro read the passage, you may have noticed that Paul started out with a very blunt assessment of the Galatian church. Като прочетахме пасажа, обърнахте ли внимание, че Павел започна с така доста грубо отношение към църквата в Галатия? He begins in verse 1 by saying, "You foolish Galatians." И използва думата неразумни, може в някои преводи да е глупави галатяни. Now, he could have chosen a whole range of words there. Интересно защо ползва тая дума? Може да използва много думи. He could have said, "You sinful Galatians." Може да каже: грешни галатяни. "You wicked Galatians." Или: зли галатяни. "You evil Galatians." Или: неправедни галатяни. But he chooses the word foolish. Но използва думата неразумни. "You foolish." Неразумни галатяни. Why does he choose the word foolish over all these other words? Защо от всички думи, които може да използва, той избира да използва думата неразумни? Неразумността или глупостта е нещо, за което много не говорим за него. Но в писанията е доста сериозен проблем. И особено в притчи виждаме как се говори за глупакът постоянно. 12:15 казва: пътят на безумния е прав в неговите очи, а който е мъдър, той слуша съвети. 18:2 казва: безумният не се наслаждава от благоразумието, а само от изявяването на сърцето си. И 28:26
който уповава на своето си сърце, е безумен. What characterizes the fool in these passages? В тези пасажи, кое е общото като характеристика за един безумен човек? They're self-referential. Толкова... They're what? Self-referential. Те са толкова себевлюбени. They kind of operate within like a tank, a water tank. Те работят все едно, главата им е в един квадрат и това е. Nothing can get in. Нищо не може да влезе вътре. They determine what is good. Те определят кое е добро. They reject outside advice. Те отхвърлят всякакъв вид външен съвет. They do what they want to do. И правят каквото си искат. And what is the result of foolishness? А резултата от глупостта какъв е? Here are two more. Още две притчи, 14:3 казва, в устата на безумния има пръчка за гордостта му. И 18:7 казва, устата на безумния са погибел за него и устните му са примка за душата му. И много добре знаем за той, който си построи къща на пясък, притчата на Исус за неразумният. Where does foolishness lead, but of course, ruin and catastrophe? И разбираме, че безумието, глупостта върви към катастрофа, към унищожение. And here is Paul in Galatians 3 talking to the church saying you are fools. И изведнъж апостол Павел, пишейки към църквата в Галатия, им казва: вие сте безумни. This is not just an observation with little consequence. Това не е просто е така да каже една дума и да няма никакви последствия от това, което Павел използва. This is one of the most direct confrontational accusations that Paul can make of this church. Това е едно от най-резките изказвания, атакуващи, които Павел може да адресира към тая църква в Галатия. You think you know what is true. Буквално той им казва: вие си мислите, че знаете какво е правилното и истината. But your understanding is not true understanding. Но вашето разбиране не е истинско разбиране. You think you're wise, but you're only wise in your own eyes. Мислите се за мъдри, ама накрая сте мъдри само във вашите си очи. The Galatians, they must have been surprised when Paul had called them foolish. И сигурно галатяните, когато Павел им пише неразумни галатяни, сигурно си казват, че как сме неразумни. Because they were with a right heart pursuing the truth. Защото с сърце са търсили истината. И те са желаяли с живота си да бъдат угодни на Бога. И са слушали различни проповедници и учители, нали, както трябва. Но разбираме в този пасаж, че това, което те са си мислили, че е правилно, всъщност е било безумие, неразумни. Foolishness that's going to lead to catastrophe and ruin. Безумие, което води към катастрофа и унищожение. Why? Защо? Why does Paul call them foolish? Защо Павел ги нарича неразумни? Well, we see the reason why in the next part of verse 1. И в останалата част на стих 1 ние разбираме защо. You foolish Galatians, who has bewitched you? О, неразумни галатяни, кой ви омая? Who? Кой? A which person? Коя е тая личност, която те омаяла? Whose views? Чии виждания? Whose theology has bewitched you? Кое богословие те омаяло така по този начин? Who have you been listening to? Кой слушаш? Who have you been watching? Кой гледаш? What? Who has captured your mind? Кой ти е завладял ума? Who fascinates you so much that you can't take your eyes and your ears off them? Кой толкова ти е пленил, че нито очи, нито уши можеш да отнемеш от тях? Who is it? What name comes to mind? Какво име и кой е този? Кажете името му. We're talking about the Galatian Christians here. Разбира се, говорим за християните в Галатия. But we might ask ourselves the same question. Но може би същия въпрос трябва да се зададем и на себе си. Which teachers and preachers can we not get our eyes and ears off? Кои са пастирите и учителите, от които ние очи не може да свалиме? Which voices bewitch us? Кои гласове ни омайват? Paul says when you are captivated by voices and faces that is not Paul's, you have been bewitched. Павел казва, когато сте завладяни
от гласове и от лица, които не са по Павловото благовестие, вие сте омаяни. Which is why in verse 3 he repeats it. He says, why are you so foolish? И обърнете внимание, в стих 3 повтаря тая обидна дума. Толкова ли сте неразумни? Here's the first lesson from our passage here. И това е първият урок от пасажа, който четеме. If you want to finish how you started, stop being bewitched by every teacher and preacher out there in the internet. Ако искаш да започнеш, да завършиш както си започнал, спри да бъдеш омайван от всеки проповедник и учител от интернета. Paul has a problem here, doesn't he? Очевидно е, че в църквата и Павел има проблем. He has a bunch of Christians who have been foolishly captivated by teaching that is not his. Той намира група християни, може би доста, които са били неразумно омаяни в учение, което не е неговото. He needs to snap them out of it. И той трябва да ги разтресе от този начин на мислене. So how does he do this? И как го прави? He does it like this. Прави го последния начин. By getting them to look at something different, като ги накара да погледнат нещо различно and to hear something different. И да чуят нещо различно. Paul wants them to look at something different, Павел им казва, погледнете в нещо друго and to hear something different. И чуйте нещо друго. Which means they're looking at the wrong thing and hearing the wrong thing. Което означава, че до този момент те са гледали и са чували, слушали грешните неща. Who must they look at and who must they hear? Тогава въпросът е, кой трябва те да погледнат и кой трябва те да слушат? It's pretty predictable. Очевидно не знаем от текста какъв е отговора. They're to look at Jesus. Трябва да гледат към Исус and listen to Paul. И да слушат апостол Павел. Look at Jesus and listen to Paul. Да се фокусират върху Исус и да слушат апостол Павел. Look at verse 1 closely. Нека обърнем внимание на стих 1 по-така детайлно. Ще видя. О неразумни галатяни, кой ви омая вас, пред чието очи Исус Христос е бил ясно обрисуван като разпънат. Of course, the Galatian believers did not see Jesus crucified with their own eyes, did they? Очевидно е, че галатяните не са видяли с техните очи Исус разпънат, нали така? Не са били там на разпятието. But what did they experience? Но какво са изпитали? They heard Paul's message. Те са чули посланието на Павел. Now, the original word that Paul uses here, which is translated clearly portrayed. Думата, която Павел използва, на български преведена като ясно обрисуван. It speaks of a public notice that everyone can see. Става въпрос за една публична обява, държавна обява, която всички могат да я видят. It's like a big billboard on the magistrala. Това е като на магистралата, един от тия билбордове, които са с големите реклами. It's clear, you can't miss it. Толкова е ясен, че няма как да го пропуснеш. Нито посланието, нито че го има. The message that Paul gave to the Galatian believers was a clear image that all could see. Посланието, което Павел даде на галатяните, беше толкова ясно, че трябваше да бъде видяно и разбрано от абсолютно всички. When Paul first communicated this image, they saw Jesus crucified clearly. И когато Павел за първи път донесе благата вест при тях, те ясно видяха Исус Христос разпънат. When they heard Paul's words, they saw Jesus clearly portrayed. Когато чуха думите на Павел, те видяха Исус ясно обрисуван като разпънат. Yet foolishly, they are hearing the words of other teachers, not Paul, and seeing another picture of Jesus, not the one that Paul portrayed to them. Обаче поради неразумност те слушат и гледат, те слушат други учители и образа, който виждат на Исус, е коренно различен от това, което апостол Павел им е предал. And so Paul says, stop listening to them and start listening to me. И Павел казва, спрете да ги слушате тях, слушайте мен. Stop looking at the picture they're painting for you and start looking at the picture I'm painting for you. Спрете да гледате картината, която те обрисуват на Исус и гледайте на тази, която аз ви обрисувам за Исус. He shows them how foolish this is by asking them a number of questions. И за да им покаже неразумността на това, което те правят, той им задава няколко въпроса.
the foolishness of turning their focus from what Paul is saying to what the other teachers are saying. Да изяви глупостта им на това, че са се обърнали от посланието на Павел и са тръгнали с други учители. Look at these questions in verses 2 and 3. Вижте въпросите в стих 2 и 3. Само това желая да науча от вас. Чрез дела, изисквани от закона ли получихте духа, или чрез вяра в евангелското послание? Толкова ли сте неразумни, че като започнахте в духа, сега се усъвършенствате в плътта? И тук разбираме какво е неразумното в това да са слушали други, да им обрисуват различна картина за Исус. This new picture that they're listening to teaches them that they're to be perfected, which the Greek literally means to finish, in a different way to how they started. И тук е много интересно, това, което другите учители са учили, Павел използва една дума чрез усъвършенстване, думата за усъвършенстване е да завършиш нещо. Та, буквално те са им казали, започнал си така, обаче завършваш по друг начин. So these teachers came along and said, you've done a great job at starting. Та са дошли учители и са казали, в началото браво, супер, добра работа сте направили. But let me tell you now how you finish. Но нека сега ти кажа какво трябва да се промени, за да завършиш. You start like this, but you need to finish like this. Започваш така, обаче завършваш по-друго. They started by believing Paul's message and they're finishing by works of the law. Започнали са като вярват на посланието на Павел за спасение по благодат и завършват чрез дела, изискани от закона. And Paul says that this is utter foolishness. И Павел казва, това е безумие. He says one does not come to know God through faith and then maintain their relationship by works of the law or good works. Един не започва да вярва в Бог чрез вяра и после чрез дела да поддържа тая вяра. One does not become righteous by faith and then maintain their righteousness through good works. Един не започва с вяра и тая праведност, която Бог му е дал, да я поддържа чрез добри дела. No, one comes to know God by faith and they continue to know God by faith. И не, това което Павел казва, един познава Бог по вяра и продължава да познава Бог по вяра. One becomes righteous by faith and their righteousness is maintained by faith. Един става праведен по вяра и тази праведност се поддържа по вяра. And Paul, he puts an even finer point on his argument. И Павел дори още по-навътре навлиза в това, което казва. He says one begins by the power of the Spirit and one continues by the power of the Spirit and one will finish by the power of the Spirit. И казва, единия започва чрез силата на Святия Дух, продължава чрез силата на Святия Дух и завършва чрез силата на Святия Дух. These false teachers had got them to look away from the way from Paul's message to the way that they thought you should maintain your faith and finish. Тия фалшиви, лъжливи учители са накарали хората, да, добре си почнал с Павел, обаче от тук нататък за сега и за края различно послание. He says, no, it's not your work, it's God's work. И Павел казва, спасението не е ваше дело, Божие дело е. It's God's work that he gives to you, credits to you. Божие дело е, което той ти го дава. That he gifts to you. Дава ти го като дар. It comes from outside to us. Той идва отвън в нас. And for that reason, it is received by faith alone. И поради тая причина то се приема само чрез вяра. And that's why Abraham is in our passage. Затова той споменава и примера с Авраам. Long before the law was given to Israel, he achieved righteousness, and so not by following the law. It hadn't arrived yet. Авраам е преди закона и много преди закона да бъде даден. Авраам имаше праведност. И как стана тая праведност? No, he was credited with righteousness because of his faith. Текста ни казва, че на него му се счете за правда поради факта, че той повярва в Господа. Which is really interesting because it means that Paul's message is not new. Което означава и е много интересно, че посланието, което Павел е дал на тия първи християни в Галатия, не е ново учение. The message that Paul is preaching is the same life that Abraham was leading all those thousands of years ago. То това, което Павел е проповядвал на галатяните, е същото, което е било проповядвано на Авраам преди хиляди години. Let's read verses 7 to 9. Нека да прочетем стихове 7 до 9. Тогава знайте,
че тези, които живеят с вяра, те са Аврамови чада. И писанието, като предвиждаше, че Бог чрез вяра ще оправдае езичниците, изяви предварително благовестието на Аврам с думите: в тебе ще се благословят всички народи. Така че тези, които имат вяра, се благославят заедно с вярващия Аврам. So if you want God's blessing, be a man of faith. Та, ако искаш Божиите благословения в живота ти, бъди човек на вяра. If you want to be, if you want God's blessing, be a woman or a man of faith. Ако искаш Божиите благословения, бъди мъж или жена на вярата. It's not your work. Не е твоите дела. We see here, rely on faith, put your trust in the Father's work. Тук текста ни казва: разчитай на вярата си, но цялото ти доверие нека да бъде в делото, което Бог извършва. Разчитай на вяра, но вярата ти да бъде в делото на Святия Дух в живота ти. Разчитай на вярата си, но тая вяра да бъде основана, доверена на делото на Исус Христос. И тези, както казва текста, които живеят с вяра, са благословени, както Авраам е благословен. Стих 9. How foolish it is to start with God's work and then try to finish with our own work. Колко е глупаво да започнем с Божието дело и да искаме да завършим с наше дело. The Galatians, they were being fools. И зато и Павел каза на галатяните: неразумни. How often are we fools like them? И колко често ние сме така неразумни като галатяните. We find ourselves enjoying God's blessing by faith. Намираме се, че се наслаждаваме на Божиите благословения чрез вяра. We enjoy that he called us and redeemed us. Наслаждаваме се, че Той ни е призовал, Той ни е изкупил. Yet how often do we find ourselves slipping into trying to finish in our own strength? И колко често се виждаме как се подхлъзваме по тая наклонена черта, че ние трябва да завършим с нашите си добри дела. Not relying on faith, не да разчитаме на вяра в Бога. Trying to finish the race in our own strength. А да се опитаме с наши сили да завършим попрището. We try and please God. И се опитваме да правим очички пред Бог, да удовлетворим Бог. Trying to extract the blessing out of him. Като се мъчим да измучим благословенията от Него. Paul says, that's foolish. Павел казва: това е неразумен начин на живот. This kind of life ruins the beautiful and life-giving truth of the gospel that's on the billboard. Този начин на живот, да смучиш от Бог благословенията, да се мъчиш, убива цялата радост и красота на живота по Бога, който ви бе обрисуван на този билборд, който ви показах. It ruins the beautiful truth that you have every blessing in the spiritual realm by faith alone. Унищожава красотата на факта, че в духовни небеса ние имаме всяко духовно благословение чрез Христос. It's yours now and tomorrow and in the future, not because of your work, but because of faith. И тия благословения са ваши сега, утре и за бъдещето, не заради вашите дела, а заради вярата ви. How foolish we can be. Колко неразумни може да сме понякога. But finally, what are the consequences of foolishly abandoning Paul's billboard? И най-накрая ни се обяснява какви са последствията, когато ти изоставиш това, което Павел обрисувал като правилното благовестие и отидеш по друго. Well, of course, as we saw in Proverbs and as Jesus teaches, the consequences, they're catastrophic. И ние видяхме в притчи преди малко, ние знаем ученията на Исус, че последствията от това да се отдръпнеш от Божия начин на спасение са катастрофални. Paul says that the consequences of this kind of foolishness is curse. Павел много интересно казва: последствията от такъв неразумен начин на живот е проклетия. Why is curse the consequence of foolishness here? Защо проклетията е вследствие от неразумен начин на живот като християни? Because curse is what is the natural consequence of trying to earn your salvation. Защото проклятието е естественото последствие на живот, в който ти сам се опитваш да си спечелиш спасението. Paul says,
If you want to live according to the law, та Павел казва, ако искаш да живееш спрямо закона, спрямо правилата, if you want to try to achieve righteousness through human effort, ако искаш да станеш праведен с твоите, чрез твоите собствени дела, you can. Не можеш. Try. Опитай. Just like a New Year's resolution, you can try, but you're going to fail. Както правим всички тези обещания на новата година за цялата година и на края на годината виждаме, че нищо не сме изпълнили. At the end of the year, you will look at God's standards and you won't have met them. You will have failed. И каквито обещания да си правиш, на края на годината ще погледнеш Божия стандарт на праведност и ще видиш, че нищо не си постигнал. You can try, but at the end of your life, you will find that you failed. Може да опиташ, но гаранция, че на края на живота си ще видиш, че си се провалил. And for being found unrighteous at the end, Paul says the consequence is curse, punishment. И накрая, когато осъзнаеш, че всъщност си неправеден, според Божия стандарт, следствието на това е проклетие в живота ти. Can you see why it's foolish? Разбирате ли защо той им казва неразумни галатяни? Because the natural consequence is eternal death. Защото естественият завършек на този начин на живот е вечна смърт. Let's have a look at verses 11 and 10 and 11. Нека да погледнем стихове 10 и 11. Защото всички, които се облягат на дела, изисквани от закона, са под клетва, понеже е писано проклет всеки, който не постоянства да изпълнява всичко писано в книгата на закона. А че никой не се оправдава пред Бога чрез закона, е явно това, че праведният чрез вяра ще живее. И тук да уточня, думата клетва означава проклетия, защото същата дума е проклет всеки. The Galatians have been foolish because they missed the most basic point. Галатяните са неразумни, защото са пропуснали основата на благовестието. It's a basic point, but it's one that often confuses us. То е много основно, начално, обаче често ни обърква. However good the law looks and is, колкото и да е добър Бог и да изглежда добър, the law, the lawyer, колкото и закона да е смислен, логичен и да е добър, however much it reveals God's desire for humans, колкото и закона да изявява Божиите желания за това какъв трябва да бъде човека, they forget that the law does not save. Те забравят, че закона не спасява. No, the law teaches us that we need to be saved. Закона единствено ни учи, че ние имаме нужда да бъдем спасени. The law teaches us that we need righteousness. Закона ни учи, че имаме нужда от праведност. The law teaches us that we have failed. Но закона ни учи всъщност, че сме се провалили. Which means that the law is bad news when we rely on it to achieve righteousness. Което означава, че законът е лоша новина, когато ти разчиташ на него, за да станеш праведен. The law is bad news when we look at it and work ourselves to try and satisfy God by doing it. Законът е лошо нещо, защото си вкарваш един филм, че ти трябва чрез твоите си дела да правиш нещо, което само Бог може да направи. But the law is good news when we realize that it teaches us in need of being saved. Но законът същевременно е блага вест, защото ни учи от нуждата да бъдем спасени. The law is good news when we realize that we need to be saved from our guilt. Законът е добра вест, защото ни казва, че ние трябва да сме спасени от нашата вина. When we learn that we need to be saved from unrighteousness. Когато осъзнаем, че трябва да сме спасени от нашата неправедност. From the curse of the law. От проклятието на закона. From death. От смърт. The law is good when it gets us to turn our eyes to look at Jesus. Законът е добър, когато изпълнява целта си да ни обърне очите към Христос. The law is good when we see that we need a redeemer. Законът е добър, когато чрез постановленията си ни показва, че имаме нужда от изкупител. Един, който ще се справи с нашата вина и с нашия срам. Един, който ще се справи с наказанието, което ние сме заслужили. Who can achieve what we cannot achieve for ourselves through our own work.
Когато се обърнем към един, който прави това, което ние самите не можем да направим чрез нашите си дела. When we come to the end of our passage, we find beautiful news. И когато отиваме към края на пасажа, ние виждаме една красива вест. It's not new news. Не е нова. It's the same news that Paul had always been teaching. А е същата, която Павел винаги е проповядвал. Once again, he points to the billboard that's clearly portrayed for all to see. И отново той сочи към билборда, на който той ясно е изразил Христос разпънат пред всички. И им обяснява, че те са се разсеяли, не гледат вече в Него, ами друга ли гледат. И това е благата вест, че Христос ни е изкупил от закона. Ще прочетем 13 и 14 стихове. Които казват така: Христос ни изкупи от проклятието на закона, като стана проклет за нас, защото е писано: проклет всеки, който виси на дърво. Така че благословението, дарено на Авраам, да дойде чрез Христос Исус върху езичниците, за да приемем обещания дух чрез вяра. You see, the law is not for me and Joe to stand behind a pulpit to get you to do the right thing. Закона не е ние да стоим тук за тамвона и да вънудим да вършите правилни дела. No, the good news that we get to preach from here is that Christ has redeemed you and me from the law. Това място тук е място, което е назначено да ти казва, че Христос те е изкупил от проклятието на закона. This is what we preach from here. И това е основното послание, което се проповядва от тамвона. И това е, което ние трябва да проповядваме един другиму всеки ден. И причината за това е, че ние трябва да завършим така, както сме започнали. Но ние знаем, че да завършиш, както си започнал, е трудна работа. Всеки ден да ходиш по вяра, да тичаш по вяра е трудна работа. Затова Павел толкова често в посланията си говори за постоянство, постоянство, постоянство. Постоянство, ама в какво? Да изпълняваш закона. Работи яко, давай всичко от себе си, бъди перфектен, съвършен. Не. Walking in faith. Постоянствай в ходенето по вяра. Crossing the finish line by faith. Защото финиш линията трябва да я пресечеш чрез вяра. One of the things that challenges us each day is that we doubt God's faithfulness to us. Едно от нещата, което е едно предизвикателство за нас всеки ден е, че ние се съмняваме в Божията вярност към нас. And the way this happens is quite simple, but it's quite subtle. И начинът, по който става, е доста прост, но е доста подмолен, такъв мазен. It's a bit like erosion. Той е като почвата как ерозира. And water slowly just goes down the hill, but you don't notice it, but it's slowly washing things away. Ние виждаме един хълм как почва да ерозира от води, от валежи, бавно, бавно, но изведнъж много. No, over time we lose confidence in God's faithfulness. И често с течение на времето бавно ние губим увереност в Божията вярност към нас. And what we see in the Galatian church and in our own lives is that we begin to confuse things when we lose sight of God's faithfulness. И това, което става, е също, което става при галатяните. Когато изгубим увереност в Божията вярност, ние почваме да гледаме навсякъде другаде. This is what happens. И така става. We begin running with a dual mode of salvation. What's a dual mode? Double mode. Започваме да тичаме с два вида за спасението. We have faith in our life. That's how we are living. Имаме вяра в живота си, защото така живеем. But we slowly work in work into our life. Но без да искаме, постепенно към тая вяра, ние добавяме дела. And we're no longer running by faith alone. We're running by faith and works. И вече не тичаме само с вяра, ами почваме да тичаме с вяра и дела. And so during the day and during the year and our lives, we're confused as we're running.
И през годината, през дните ни, по едно време се объркваме на къде тичаме и за какво тичаме. Почваме да се съмняваме кой е Бог, какво е направил за нас. Объркваме се как трябва да тичаме с вяра, почваме с вяра и дела и постепенно имаме съмнение относно Божията вярност. Казваме си, знаем, че съм спасен чрез вяра и само чрез вяра. Ама съм си такъв грешник, аз съм неправеден. Аз не съм достоен да наследя благословенията. Трябва да се напъна, да бъда праведен, за да мога така Бог да види, че заслужавам да получа благословенията и да ми ги даде. И толкова мазно се прокрадва в живота ни. И Павел каза, когато се хванеш, че това ти е начинът на мислене и на живот, ти ставаш неразумен. И си неразумен поради две причини. Неразумен си, защото този начин на живот, следствието е смърт. И втория вид, че си неразумен е, че просто това не е вярно. Вяра и дела не ходят ръка за ръка. Законът не ни казва какво да правим, а ни показва нуждата от вяра и спасение. Нуждата ни от Божията вярност към нас. Нуждата от това да вземем Божиите благословения чрез вяра. Законът не би трябвало да Законът не носи, няма функцията да ни кара да се чувстваме виновни и засрамени. Не вече, защото Той ни приближава към Христос, който отнема и вината ни, и срама ни. Когато законът подкопае вярата ни, ние биваме измамени. И започваме новата година с хиляди избори, възможности пред нас. Едно нещо е ясно, деца вика, може отново да започнем. Обаче въпросът е, как ще завършиш това, което си започнал? Ще започнем тая година чрез вяра, но ще можем ли накрая на тая година да кажем, благодаря на Бога, завърши годината чрез вяра. Има и по-добро от това. Започнахме християнския си живот с вяра в Христос. На онзи последен ден ще можем ли да кажем, аз пресяках финиш линията чрез вяра. И благата вест е това, че ти можеш, защото не е от твои усилия, а защото някой вече това го изработил. Та нека тая година не сме от неразумните. И нека не сме неразумни в нашия си живот. Нека заедно да бъдем мъдри за следващата година и да бъдем мъдри в нашия си живот. Нека да си махнем очите от всички проповедници, учители, които така са около нас и да се насочим към думите на апостол Павел. И очите си да ги насочим към Исус, ясно обрисуван като разпънат. Защото там е мястото, където намираме благословение чрез вяра. Let's finish as we began. И нека да завършим както започнахме. Нека се помолим. Dear Heavenly Father, we ask for forgiveness for
taking our eyes off your son Jesus Christ. Небесни Татко, молим за прошка, за това, че сме махнали очите си от Твоя Син Исус Христос. We ask for forgiveness for listening to everything else except for your voice in your word. Молим Те да ни простиш, че ушите ни са били настроени да слушат за всичко друго, освен Твоя глас в Твоето Слово. Forgive us for being distracted and for beginning to work in our own strength. Прости ни, че така сме се разсеяли, че сме се объркали и че сме искали да продължиме чрез нашите собствени дела. Even though we know that this is not enough for you. Дори да знаем, че това никога няма да бъде достатъчно за Твоята правда. But thank you that you do accept our desire for forgiveness. Но Ти благодарим, че Ти приемаш желанието ни да ни бъде простено. Thank you that you do forgive us. Благодарим Ти, че ни и прощаваш. And thank you that we can see these beautiful words that are recorded for us in scripture. И Ти благодарим, че в Твоето Слово може да видим тия красиви думи. This beautiful news that Jesus in His death and resurrection has defeated our sin and death and the devil. И чрез Твоето Слово, тези красиви думи, ние може да разберем, че Исус чрез смъртта си е победил греха, сатана и смъртта. Thank you that we are victorious in Jesus Christ. И Ти благодарим, че в Исус Христос ние сме победители. Thank you that in Christ we have every blessing now and in the future. И Ти благодарим, че в Христос имаме всяко благословение на небесни места сега и за в бъдеще. And now as we look to this new year, и сега, като вървиме в тази нова година, влизайки в нея, we ask that by your Spirit you would help us to cling to this good news by faith. И Те молим през тая нова година да се прилепим към тази блага вест чрез вяра. And when we are tempted to begin to work to satisfy you, I pray that by your Spirit you will direct us back to the beautiful news to be received by faith. И Те моля, Господи, когато се объркаме и почнем да си мислим, че чрез добрите дела трябва да Ти впечатлиме, Ти чрез Святия си Дух да ни обърнеш обратно към животът на вяра в Тебе. We want to finish our lives as we began. И искаме да започнем живота си, както го завършихме. Да завършим, както го започнахме. By faith. Чрез вяра. So please help us to do this in Jesus' name. И Те моля, помогни ни да сторим това в името на Исус. Amen.